Хотспот. Ние питаме, вие отговаряте. Трябва ли да се промени манталитетът на българина и в каква посока? Разбира се, че трябва да се промени манталитета. В посока на толерантност, на отношения човешки между хората. Трябва. Това с този балкански манталитет правя няма. В каква посока? Е в позитивна винаги. Ами да, трябва. Естествено, в положителна посока. Да сме по-добри, да сме по-уважителни, по-културни. Още какво? Да спрем да се завиждаме много. Простотията да я оставим зад гърба на Байганю. Мисля, че трябва отдавна да стане това нещо, защото българия първо не се себе уважава. Второ, няма изискванията, които трябва да има изисквания европеец. Еми да бъдем по-толерантни, да бъдем добри между самите нас. Трябва ли да се промени манталитетът на българина и в каква посока? Еми трябва, разбира се. Ние поначало сме си умни хора, но как да ви кажа, струва ми се, че младото поколение е много разпуснато. Оттам идва цялата работа. Много сме си разглезили децата. Нямам представа, стар човек. Ами, според мен трябва. В посока за добро. Първо, културата ни трябва да се промени. Второ, сега са пътищата ни трябва да се променят. Първото, което е, нали? Понеже карам кола и знам какво е, нали? Общо взето и това, нали? Повече работни места за хората и да бъде по-добър живот. Би трябвало и да станем малко по-толерантни към хората и да знаем, че освен права имаме и задължения към всички останали и да бъдем едно общество. Разбира се, че трябва да се промени. В положителна на посока трябва да се промени. Ами по принцип трябва и по-положителна, според мен. Видео новините в Русенюс. Благодарение на DVN. Телевизия за мен.